сърцето на ловешкия край, сред зелени хълмове, плодородни земи и красиви природни гледки, се намира едно малко, но изпълнено с история и дух село – Пресяка. Тук времето сякаш тече по-бавно. Тук традициите се пазят с любов, а природата създава усещане за спокойствие и уют. Добре дошли в Пресяка, място, което събира в себе си миналото, настоящето и надеждата за бъдещето. В самото сърце на селото се намира народно читалище Христо Ботев, духовният дом на местната общност. През годините то е място за срещи, култура и просвета, място, което събира хората и пази жив българския дух. А неговата библиотека е истинско богатство за селото, пространство, в което книгите съхраняват знание, истории и човешки съдби. Тук поколенията се срещат, а любовта към знанието продължава да живее. 2024 година по инициатива на кмета на село Пресяка Георги Георгиев е създаден музей «Историята на село Пресяка». Тук миналото оживява старите предмети, снимки и спомени, съхранени за бъдещите поколения. Защото историята на едно село не е само това, което е останало назад във времето. Тя е паметта, която днес хората продължават да пазят. Непосредствено до читалището се намира новоизградения парк Христо Ботев, едно от най-новите обществени пространства в Пресяка. Изграден през 2025 година, паркът е създаден за отдих, срещи и културни събития, място, където хората могат да бъдат заедно. В сърцето на Пресяка се издига православния храм Свети пророк Илия. Той е символ на вярата, надеждата и единството на поколенията и пази духовните традиции на местната общност. Пресяка е повече от точка на картата. Място, където всяка улица пази спомени, всяка къща разказва своя история, а всяко поколение оставя частица от себе си. Днес Пресяка продължава да се развива, но не забравя своите корени, защото бъдещето има смисъл, когато помним миналото и пазим това, което ни свързва. Пресяка – малко село с голямо сърце, място, към което винаги се връщаш.